Нарисувано прозорче с саксийки, дървена порта на къщичка с тухли и 3 пощенски кутии за добрини. Това са акцентите на училищния проект по програмата «Твоя час» на клуб «Млад дипломат» от основно училище Патриарх Евтимий. Негов ръководител е Офелия Иванова. Това е идея на клуб «Млад депутат» в основно училище Свети Патриарх Евтимий. Нашите седмокласници решиха да направят нещо различно, което да се превърне в алтернатива на агресията, насилието в училище и в същото време да провокира децата да творят в посока за това училището да се превърне в желано място или в по-желано място. Идеята тръгна от това да е по-различен иновативен проект, тъй като те си измисляха идея за проекта да изглежда като една къщичка, която нарекохме училище за добрини. Всъщност тя е един проект в развитие. Казвам в развитие, защото всъщност цвета на къщата те си я измисляха и боядисаха да изглежда като една автентична възрожденска търновска къща, която в течение на времето ще се променя. Снимките на децата, които се виждат, това са прозорчетата на тяхното училище, като те ще се променят периодично с снимки на деца, които са извършили съответно добрини. Под всяко прозорче на училището за добрини има 3 пощенски кутии. Те са с различни надписи: «Направих добрина», «Получих добрина» и «Да направим добрина». Те ще са постоянното в този проект. Интересното е, че ключетата на кутийките се намират при директорката на нашето училище, госпожа Иваничка Петкова. Кутийките са заключени. В началото, когато реализирахме проекта, седмокласниците или клуб «Млад депутат» презентираха проекта първо пред деца от начален етап, като интересното беше, че още в началото на презентацията на проекта, след 1 час вече 3 кутии бяха пълни. След като обясниха какво трябва да направят, във всяка кутийка какво да пускат и как да пишат имената, обяснихме им, че кутиите са заключени и че в края на всеки месец те ще бъдат отключвани и комисия ще разглежда 3 категории победители, т.е. клас победител в категория «Получих добрина», клас победител в категория «Направих добрина» и клас победител в категория «Да направим добрина». Проектът е не само алтернатива на агресията, насочен е и към родителите, обяснява ръководителят Офелия Иванова. Не случайно, още в самото начало, обърнахме внимание върху 3-та кутия, която за мен е много важна, да направим добрина, защото помолихме родителите също да помагат на децата, когато пишат какво още добро искат да се случи в училище, така че училището да се превърне в едно по-желано място за пребиваване, и казахме, че не е лошо да попитат родителите за това какво точно трябва да напишат в тази кутия. Тук идеята е проекта, като казваме, че е в развитие, да се опитаме да превърнем родителите в партньори за този наш общ, за това наше общо желание училището наистина да се превърне в по-желана територия. И бяхме много радостни, че всъщност установяваме за себе си, че различното вдъхновява и по някакъв начин въздейства. Тази къщичка на добрините ще стои в фоето на училище Патриарх Евтимий. Това е чистилището на всеки дом или къща, пояснява училищния психолог, а и до него достъпът на учениците е най-голям. В края на учебната година ще бъде излъчен клас победител, вършил най-много добри дела със специални награди. Ненаградената постъпка се забравя, а тази, която получи вниманието, одобрението и похвалата на другите, се помни по-дълго.